пак ще снимам. Здравейте хора, това вече не знам с кой пак сте, май 7. Четвърти, бе. Човек, аз съм качил 4 часа в YouTube. Айде бе. И вижте на краса какво е. Не е много. Окъм, тя ще ми потрябва такова, брадвата е на посредното, да си дръпна пръчките бе. Сега няма да бъде, ще ти дам да караш на баща. Човек, твоята къща учи ли са добре много? Така. Аз събрах как се правят стени и покрив. Оле, кажи как? Как? Трябва, че пръчки и такива листа от палма. Знам как се правят. Да могат да... Пръчките просто са пръчки, а пък листата от палма всеки знае как да си ги вземеш. Отсичаш ония лук най-отгоре. Да, дето е с листата, го отсичаш и вместо че даде дърва, ти дава листа. Да. Много е лесно. Окей, да се отсечем това. Абе, ходи стигли как си видите. Славна. Да отсечем. Давай, това ще е последното. Знаеш си, че това ще е последното и да вземем ето това. Чакай, имам ли запълнение така? Ага. Ядем и сега, значи ще си взям кокоса. Вече нямам запълнен инвентар. Хора, ако има поне два фена вече от първите им клипа, ако има поне един, не знам, просто ако съберем малко фенове за 3-4 дена и гледате този клип, напишете долу в коментарите. Ние ще преглеждаме 2 седмици дали има коментари. И кажете дали искате да направим giveaway на The Forest, защото тем играта е ефтина и горе-долу си я била горе-долу. Ако някой иска, може да направим giveaway. Гранде джип е по-хубава, ама иначе ако хората искат, ще ви я дам, т.е. ако вие искате, ще ви я дам, разбира се. Да. Защото играта е доста ефтина като за цена. Ние не искаме, ние предпочитаме да си купим странди джип, отколкото да Forest. Да. Така че, ако искате, само ни кажете. Искам да кажа, че скоро, нали казах, че и аз ще качвам, но аз ще качвам и с други хора, в смисъл, аз главно ще снимам на Minecraft едно оцеляване, когато стигна 200 епизода на моето оцеляване или 100, ще направя два giveaway, едина ще е на Speedrun, ако някой иска. Аз я искам! Да. Буквално хора, не слушай го в момента, аз обичам Speedrunners. Но преди играх много често демото, но сега ми доскуча да играя демото, тъй като минах го още от първия ден. Да. За мен играта е малко тъпичка, защото мразя вече 2 игри, като изключим Терария, нея малко се е била. И Да, ама малко само. Да, и на вторият ми giveaway, мисля, ако има втори, не гарантирам, докато не направя 200 епизода, вече може да имаме 20 000 абоната, може да имаме и 1000, не знам. И, нали, за вторият giveaway, нали, ако имам 1000 абоната, ще са регистрирали 500 или 200 човека някъде само. Ако, нали, вече сте доста голяма бройка към 20 000 абоната на 200-ния епизод. Човек, колко често ще качваш тези епизоди? Да, не знам. Защото няма начин да имаш 200 000, защото ако ги се качваш, рядко ще отнеме около 2 години, а Shadowhex за толкова време спечели 15 000 абоната. Не, аз казвам на 200-ния епизод, не на 200 000 епизод. Не каза, няма начин, ще казвам, че тогава вече да имаш 200 000 абоната, твърде рано е вече. Казах 20 000, брат. Да, ама с 20 000 пак не може. Добре, като съберем 10 000 и 5 000 там, нали,
ако стигнем толкова, може и да не стигнем, може да се откажем. Въпреки ще е късмет, ако спечелиме 1000, пак ще направим giveaway, тъй като тогава ще бъдем наистина много щастливи. И в смисъл, искаме да кажем, че главно предлагайте игри от Steam, защото ще е малко трудно да ви изпращаме игрите до вашия апартамент, както знаете, например... До почтата ще ги изпращаме. Да, в смисъл, знаете, че в Steam няма някои игри, които се купуват, като например няма Uncharted 3 и смисъл... Uncharted въобще няма Uncharted за комп. Знам, но все пак, нали, ако хората искат, имат PS3, нали, малко рядко ще се случва това. Аз може ще има 2 giveaway за... Но, мисля, ще има 2 giveaway за игри, които не са купуват от Steam. А за PS3 ще ви ги изпратим по почтата. Да. Човек, случайно палмовите дърва да се респаунват. И не си знам, че доста хора го знаят, но да кажем мувовете, които още са на 18-20 и не са го осъзнали, защото по тяхно време е нямало телевизори, Емакса ще казват и промоция, 14 дена да го изпробвате, няма проблеми. Хората, които в момента са на 18-20 и по тяхното време е имало телевизори. Да, но все пак ще го пробвате и ако не ви хареса, ще го върнете. И на втория ден ще ви кажа, вие сте отдраскали сте го и вие сте го отдраскали едно мокъче разстояние, трябва да плащате 1000 лева направо. Човек, случайно са респаунват палмовите дърва. Ами да, нещо като антърнете. След около колко време, можеш ли да ми кажеш? 3 или 4 минути. Ока. Що в момента си сека последното? Имам един въпрос за вас. Ако искате смисъл да направим не giveaway, а томбола, смисъл, това го казвах и в предишния клип, но който не обича Майнкрафт, нали, и гледа Санди Дипа, каза, че ще направя томбола, където смисъл с програмата за giveaway, един коментар ще бъде избран, или двама или трима, някъде там. Един коментар ще бъде избран и ние по неговата лична почта ще му кажем IP на сервера в този... Кинев ми звъни! F8 е за пауза! F8 е за пауза! На кое? На бандикама F8 е за пауза. Ти настрои ли си го или просто е така? Не, ти си го настроил да ти е така. Не, F8 е за пауза на бандикама. Не, аз натиснах F8. F8 не е за пауза. Ти си го настроил да ти е така. Странно, на мен директно беше F8 за пауза. Ока, направих си вече една стена. Добре, ти още ли снимаш между другото клип? Да? Да, и... Кинев ми звъни! За какво ли сега ще ми звъни? Да, Кинев! Да знаеш, утре рождения ден ще е на баните, ще трябва да пропуснеш един такова. Една тренировка. Ще можеш ли? В момента говоря се не за да ти кажа, тъй като снимам. Окей. Ще мога, дори в последните дни съм мъча да пропускам тренировки, тъй като тренерите почнаха да ни пренатоварват с тази защита. 10-11 часа ще... Изплати ми информацията по Viber, просто ще я покажа на майка ми. Хора, това беше от мен. Сега смятам да свършвам клипа. Дано да ви е харесал и чао!